Ние сме Digital Lights, правим собствени научни разработки. Самите ние непрекъснато учим и редовно подпомагаме образованието в България. Предлагаме решения в сферата на e-commerce. Правим първокласен софтуер за автомобили. Правим най-добрата комбинация между наука и технология. Иновативни решения с изкуствен интелект. Правим HR дигитални трансформации. Ние все пак получихме награда на трето място за най-бързо развиваща се компания за 2022 година. Този бърз растеж, нуждата да премащабираш всичко, беше интересно предизвикателство да се справим с това нещо. Всяка година на практика да удвояваме капацитета. Смятам, че се справихме добре. Динамично развиваща се компания съответно означава интересни проекти, нови възможности, нова свежа кръв. Бях привлечен много от цялостните идеали и мисии на компанията. Да се обграждаш с хора, които имат същата енергия, за да можеш ясно да се концентрираш върху целта си и да я постигнеш. Това е нещо, което имам като начин на мислене и това е нещо, което виждам и в структурата на компанията. Тук си има общество, има си култура. Аз наистина намерих своето място тук. Не мисля даже, че мога с няколко изречения да го опиша. Хората тук са приятели. Така че културата всъщност я живеем, не я налагаме. С много малко формален контрол трябва да се прилага, за да се случват нещата. Просто хората са изключително мотивирани и такава среда сме си създали. Имаш от една страна хора, които са съзнателни, искат да си свършат работата. Ти им осигуряваш нужната свобода, всичко нужно, за да може да се случат нещата. Свобода напълно да разгърнем това, което имаме като потенциал, като очаквания. Сякаш аз наистина мога да вляза такъв какъвто съм. Всеки член на компанията е проактивен и не чака да стане някакъв проблем, не чака да му бъде казано какво да направи, а сам търси решение, сам търси пътища и сам успява да разреши проблема. Имаме тази свобода реално да разсъждаваме всички заедно. Всеки може да бъде чут, всеки може да даде мнение и да се помъчи да даде различна гледна точка върху проблематиката. Нямаме една единствена гледна точка и всички сляпо да трябва да я следваме. Усещаш, че това, което ти казваш, има значение. Не си просто някаква малка част от голяма машина. Всъщност си важен задвижващ механизъм в всичко, което се случва в компанията. Тоест ти можеш някакво малко предложение да дадеш, което веднага бива одобрявано и ти вече променяш бъдещето на Digital Lights. Част си от цялото нещо и влияеш. И всъщност сме си изградили една среда, в която такъв тип, да кажем, независими и достатъчно съзнателни, креативни хора могат да се проявят и да покажат най-доброто от себе си. Имаш много различни специалисти, които всеки идва с много различен опит, да кажем, с различна гледна точка и от всеки от тях можеш да научиш много. Всеки ден научавам нови неща, както в работен план, така и чисто социално. Имаме много жар да учим нови неща. Не седим фокусирани само върху една единствена технология. Много често импровизираме и трупаме опит в по-широката сфера на IT технологиите. Не се срамуваме да питаме, винаги се намира някой, който да помогне. Има достатъчно хора, които са проактивни и готови да седнат с теб, за да може да се разреши проблема. Хората са пуснати, поделят, говорят си, смеят се заедно. Моят екип е много задружен. Харесва ми много, когато и аз помагам. Честно казвам, се чувствам добре, чувствам се полезна. Не е само среда, в която можеш ти да направиш нещо и ти да дадеш, но също си можеш много да вземеш и много можеш да научиш. Предвид, че ти прекарваш 8 часа на ден от ежедневието ти в компанията, в която работиш, с хората, които работиш, е изключително важно тя да е правилната за теб, да виждаш смисъл в този проект. Животът е, както казваше баба ми, любов и работа и всъщност хората, с които сме заобиколени, нещата, които правим, трябва наистина да ни носят удовлетворение и наистина да ни изграждат и да ти е хубаво. И наистина смятам, че с удоволствие, примерно аз за себе си мога да кажа, че всеки ден идвам на работа. Ролята на мениджъра е най-вече да води екипа си и да го вдъхновява. Знаеш, че имаш един човек, който едновременно му пука за теб като човек, пук му за теб да се развиваш. Менеджерите помагаме на другите да си свършат работа. Тоест нашата работа е другите да са пълноценни. Едната е проектите да вървят и втората е инвестицията в нашите хора и те да се развиват пълноценно. За Digital Lights. Ако е само една дума, може би бих казал благополучен. Разнообразна, Преуспяваща. Иновация. Изключително. Комюнити. Да, общество. правилното място.
Ние сме най-добрият екип, защото винаги даваме най-доброто от себе си. Защото сме свободни. Защото обичаме това, което правим. Защото се развиваме и адаптираме най-бързо. Защото сме много сплотени, винаги се вдъхновяваме един друг. Правим нещата по най-добрия известен ни начин. И тази награда би била страхотно признание за нашите усилия. Айде ще отговоря така, защото наистина просто така го чувствам и така го разбирам. Всичко мога да ти споделя на теб. Може. Ние сме най-добрият екип, защото обичаме работата си и я вършим с много вдъхновение и енергия. В момента даваме правилните въпроси. Ние сме най-добрият екип, защото знаем как да сме продуктивни. Защото заедно свързваме мечти. Защото сме приятели. Защото имаме свободата да създаваме иновации. Защото се гмуркаме във всяко предизвикателство с желание и увереност.